Хей, здравейте, приятели! Аз съм Декта и продължавам да играя Факторио с Боб и Ангел. Това ме вълнуваше. Добре. Какво ще направим този епизод? Този епизод ще се постараем да... да изкараме нафта от въглища. Имаме тази технология. За целта обаче ще взема малко... почва и ще разкарам цялото това нещо тук. Ето така, всичко е наред. Също и малко от тая част. Дали могат да минават все пак? Дали могат да минават? Ей, тук не трябваше да го свързваме. Нека да изчистим гората. Ето така. Тук може да се движи. Някой. Вече не може. Така, ще сложим и снайперите. Така, тук също искам да го заградя. Но се чуя дали така и така го удебелих. Не. Добре, сложим оръдия и тук и един снайпер. Туф. Нека да дойдат, ако могат, въпреки че то май тук е прекъснато, но не мога да съм сигурен. Така, как се получава това нещо, за което ви говоря? Нафта. Ето е формулката. 5 въглища, един червен метален катализатор и водород. 5 водород. Ми, добре, нека да направим... Какво е това? Химическа лаборатория. Е това? Да. Ще направим 4. 1, 2, 3, 4. 5, 6. Нека да има. Другаря Тодор Живков е казал да има другари, да има. Каква ми е идеята? Нека да направим някъде. Така, две. Ще им кажем да правят ето това. Нали? Това искаме, да. 6 нафта. И Natural Gas Liquid. Супер, супер, много добре. Така, искам да има тръба тука, Ето така. Искам да има тръба тука и тука. Ето по този начин. Тока. Добре, няма да е точно по този начин. Нека да я мръднем едно сам. Ето така. Те ще ги изкараме далече. Искаме ток. Да, така е добре тока. Искаме лампи съответно за тези кабели. Ръчички ще ми трябват. Сини. Една вкарва. Една изкарва. Този път имаме две неща за вкарване и изкарване. Така. Еми, май сме готови. Чистим. Копираме. Да кажем. Махаме. Бум, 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 бум. Готово. Така, нека да видим къде ще го сложим. Мисля, тук някъде да го разположа цялото това съоръжение. И ще е доста удобно. Така.
Така, имаме 6. Имаме тръби, имаме всичко. Само ток нямаме. Нека да свържим с тока. Тарам, имаме и ток. Я да видим, тук влиза, влиза, влиза. Добре, тук излиза, излиза, излиза. Точно това ме вълнува. Хайде да докараме... въглищата. Как го направим? Ето тук ще ги докараме въглищата. Защо тръгна в обратна посока е въпроса. Ето така трябва да си. Ти идваш насам. Обаче искам в... Обаче искам да тръгнеш ето така. Ето така. И от другата страна ще сложим машината, която... Не, няма да нужда да е от другата страна. Имаме ли катализатори? Сигурно имаме тонове в себе си. Не, нямаме. Имахме празни по едно време. Така, ти ще взимаш от тука и ще слагаш тука. Ти ще произвеждаш катализатори. Не такива, бе, не такива, бе, не такива, бе, такива. Добре, една ръчичка ще взима, сини ръчички искам, и една ще оставя тука. Та обаче ще оставя възможно най-близко. Ето така, добре, ток ще искате, знам, знам. Ти ще взимаш от тука, само че ние ще оставяме и други неща. Айде да го направим по този начин. Ето така. Ето така. Добре. Ти искам да оставяш само катализатори. Да продължават нататъка. От тук искаме да вадиш единствено и само кокс. Да, кокс. Или кокс произвеждате, да. Добре. Ще има за всички според мен. Би трябвало тази лента да е достатъчна, ако не ще сложим бърза лента. Така. Ти искаш желязо. Ето от тук ще ти сложим едно съндъче. Нека да отидем да вземем желязо. Къде ми е колата? Ето е колата. Тук имаме желязо. 5 стака взимаме. Къде имаме мед? Ето я. 1, 2, 3, 4, 5. Добре. Връщаме се. Слизаме от тука. Тук веднага слагаме всичкото мед и всичката желязо. Какво ни трябва? Катализатори ни трябват. Ето ги. Къде са? Добре, мощно зареждаме. Колко правя с едно? 10! Шет. Те изроди нещастни. Нека да нахвърляме още. Ще пуснем водород и кислород. Само че аз оставих помпата в съндъка с дървения съндък. Ето тука. Дървения съндък къде е? Тук някъде. До сега да си я бях направил. К-
Как си взимаше само едно? Ето така, добре. Не е точно така, но става. Явно. Газ на обратно. Туф, тук да не пречим само. Така, трябват ми поне 4 електролайзера. 1, 2, 3, 4. Мисля, че тук отзад се съберат помпата. Добре. Дано някой не ме стреля. Тук защо нямам турети? Е въпроса. Интересно. Но то тук никой няма да ме нападне все още. Но знаеш ли? Знаеш ли? Махните гори, да се вижда какво става тук. Да се вижда какво става тук. Така, ето ги електролайзерите. Как да го направя сега? От тук. Ще изкараш водород и кислород. Един, два, три, четири. Добре. Каква е идеята? Да правите с обикновена вода. Ще имаме тонове слаг тук. И сега ще има място за турети вече. Така. И така. Добре, ток. Малко по-насам. Така, нека да видим къде ще вкараме водорода. И той точно тук ли идва? Приберете моите момчета, браво. Нека да видим къде идва водорода. Той от коя страна идваше? От горната. От долната. Ама аз пуснах от другата вода. Същото ли е? Същото е. От долната страна, значи. Така ли? Точно така е. Взимаме с тебе. 3. 4. Добре. Супер. Искам отново също да направя така. И така. Готово. Ток. Добре. Как ще го направим тука? Ето по този начин, предполагам. Малко тръби. Тебе. Ето, така. Добре, и нека да изкараме и кислорода. Ето, тук ще го изкараме кислорода. Трябва ми една ракета, която да го изстрелва във въздуха. Ти да видиш. Не стана точно така, както си го мислех. Добре, тук е наред всичко. Още една идея навънка трябва да го изкараме. Ето тук да речем. Пушка.
Зареждаш и стреля. Не е важно да оцели. Важно е да стреля. Така. Взимаме този приятел. Всъщност ние може и тук да го сложим. И да изкарва излишната продукция. Тук ще го свържим. Така. Добре. И работим. Кучето отвънка се разлая. Не знаено защо. Добре. Нека да видим тук как ще станат нещата. Стига да е. Така. Идваш към нафтата. Идваш към нафтата. И ти. И ти. Така. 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 Всичко това мога си го направя на план. Не знам защо не го направих. Добре, имаме нафтата. Нека да видим този приятел какво е. Тук ще сложим подземка. Natural Gas Liquid NGL. Добре. Пуф, пуф, пуф. И всичко е точно. Добре, какво ми даваш ти? Нищо особено. По-модерни пещи. А те са миксиращите пещи. Това не ми трябва. Това нямам технологията за него. По-голям капацитет на инсъртерите. Това е много добра идея. Как не съм се сетил. Нека да изкараме и маслото. На косъм стана. На косъм стана. Може и да не се получи. И щеш да ми е тъжно. Да не говорим пък колко тъпо щеш да ми е. Така, нафтата. Къде е нафтата? Нафтата е далеч. Нека да започнем с нафтата. Не, с маслото трябва да започнем, тъй като неговия... шет. Неговия резервуар е най-близко. Ето го. Готово. Нафтата. Може ли да я пуснем до него? Защо да не можем? Хваща. Което е странно. Не очаквах да хване. Готово. Изкарахме нафтата. Сега остава и този приятел да го изкараме. Нека да видим откъде ще мине. Само, че той беше при газовете, май. Някъде при газовете беше, да. Ето е, тук трябва да дойде. Добре. Ето така трябва да дойде, някакси. Пуф. Къде го оставихме? Ето тук го оставихме.
Ей, не там долу. Само за войчета. Мога ли? Мога ли аз така да направя? И ще го изкараме там от другата страна. Има вероятност да го нахапят. Оу, трябва да се кача горе. Трябва да се кача горе. Много упорито ме нападат. Е, за малко. А, стана, бе. Така. Така и така. И така. Ой-е! Ой-е! Нафта? Не. Защо? Защо? Опа! Ти трябва да дойдеш тука. И ти тука. А ти, приятелче, ще дойдеш тука. И ще вкараме тук. Но въпросът е защо не върви. Трябваше да текне. Тото глупако не си ги изкарал навънка. Тарам. Добре, работим, работим, само трябва да видим колко са, къде ще го закараме. Смогваме ли на водород е въпроса? Да, смогваме на водород, смогваме на всичко. Почти. Не, няма въглища за тебе. Защо няма въглища? Защо не взимаш въглища? А защото имаш супер много кокс. Добре, нека тогава да направим следната процедура. Ето така. Се освободи място за тях. Тук може да пуснем бърза линия. Ето така. Тук има някакви неща, които са останали. Опа, не тичай по линията. Добре. Добре. Какво трябва да изхвърлим? Ето тези приятелчета. Трябва да изхвърлим. Супер. Къде са въглищата? В интерес на истината. Няма ги. Така. Оп, та не е, промених. Добре, имаме още от тези приятелчета. Тук как е положението? Имаш, не е да нямаш. Имаме натрупване до края. Добре, работим, работим на пълни обороти. Уж, не са чак толкова пълни. Може би трябва да е двойна линията, не единична. Колко въглища искаш ти, бе? Пет въглища не е чак толкова страшно. Може би на две отделни линии трябваше да го направя.
Но за сега имаме нафта. Оу, ес! Оу, ес! Добре, добре, добре. Много съм доволен. Пластмасата тръгна. Хайде ходим да напляскаме онези нещастници. Да видим дали ще остане време за титана. Много ми се иска да остане време за титана. От! Всичко разруших! А, къде са въглищата? Защо имаме само единична линия? Защо имаме единична линия? Всичко товари. Тук може да направим двойна линия в интерес на истината. Ето така. И този приятел няма да е тук. Пак се наядах с глупости. И този приятел ще е точно е тука. И така вече е друго нещо. Добре. Ти що не пускаш? А, щото си обратно. Тръгна. Добре. Много ли имам от него? Не, малко. Хайде отидем да видим у нея гадове какво искат. Само да не ме пригази влака. Тук положението не е много добре. Тук положението е трагично, ако питаш мене. Добре. Те ги събрахме. Нека съберем и тези приятелчета. Уу, тока изгасна. Е, сега ще се оправят нещата. Това може би ни трябваше да го събирам. Така. Това не можем, нали? Иска някакво ли лава. Това какво е? Ударни влакове. Дай да оправим батериите или лазерите. Лазерите и военната наука трябва да разучим. Още ръчички. Експрес инсъртър. Експрес филтър инсъртър. Я да ги вземем тези, защото ще ми трябват, ми се струва. Така. И така. Те не контролируеми ръчички. Нека да досложим машини. Така. Четири. Тук ще има ли място за още четири? Колата ме бута. Айде. Ето така. Край на този ресурс наближава. И нещата въобще не са хубави. Въобще не са хубави нещата. Ти... Искам да дойдеш така. И ти искам да дойдеш така. И ще направим стандартната комбинация. Така, така, така. Хоп. Добре. Ти идваш от тука, тука, от тука, тука. Хоп.
Ти отиваш насам, ти насам. Ти отиваш насам, ти насам. И тебе те махаме. Добре. Искам за сега само две линии. Нека моите приятели да ги махнат тези неща. Добре. Тук ще трябва да се погрижим и за този парцел. Докато се източат тези. Имаме пълна линия. Успешно имаме нужда от влакове и така нататък. Цялата история. Да видим как ще стане. Аз къде имам гориво в колата? Карбон си имам. Отдавна. Супер. Нека. Да има. Да има. Вратите е хубаво да изма история вече. Аз тук нямам турети. И те затова се правят на важни. Там. Добре. Трябва да видим въглищата как са. Я докато съм тук да погледна въглищата на едно око да им хвърля. Добре. Машините работят. Я да видим колко машини ще събера още. Добре. 6 машини имам. То няма толкова въглища, бе. И май това ще. Тук имаме машина, дет не е свързана. Дай с това ще, ай. Така. Още машини имаме ли, дет не са свързани? Не. Така, всичко наред ли? Всичко е наред. Те са пълни си узите. С поне 3-4 влака са тука. А има и още ресурс. След това ще се прехвърлим на това парцелче. Ти, приятелю, нямаш бонуси. Ctrl F. Аз нямам патрони. Не знам как тръгнах на война без патрони. Нека да видим какво ще стане. С снайперите, добре. Няма как да не оцеля някой стълб. Още веднъж, добре. Разбира се, зера става тъмно. Те ли са приятелите, които трябва да убием? Да. Контузат ги малко. Но аз съм тука да пазя. Турата ми, добре. Айде убийте го, де. Там още една база отстрани. Мисля и не е да разчистя. Така или иначе много скоро ще разчистя всичко в района. За да мога да... Добре. За да мога да струя. Как съм с патроните? Не много добре. Най-много да избягам, ако се наложи. Я видим какво става. Се приближа малко да ги ликувам. Гиганта! Нищо не виждам в тъмното. Те са първите черви, които мога да хвана. Шет, нямаме патрони. Чуя се дали да не се изнасяме. Разсветлява се, което е хубаво.
Я се приближим до тебе да те изликуваме. Те черви. Добре, хвани ги. Супер. Хайде сега и другия черви. Тум. Така, и те приятели ще ги сложим ето тук по-близко, да могат да унищожат тая глупост ни човешка и да си заминават. Тудум! Ще трябва да се приготвим с много... много патрони. Много стени. Много неща. Много неща ще трябват. Те поне повече няма да нападат. Къде ме е дупката? От която излезнах. Ето я. Огромна площ съм завзел. Yes! Така. Остана ли време? Не, няма да остане време за... какво? Някой ме напада някъде. Още някъде ли? Още някъде ли? Ето като долу имам съмнения. Ето те също имам съмнение, че скоро ще почнат да нападат. Тези... не знам. Ужасно е, ужасно е. Хайде да видим дали ще успеем да изкараме Титана. Титана. Той ще ни носи много бонуси. Оп, взех нещо. Пътю. Най-малкото ще имаме нов инструмент. Бръм, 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 бръм. Ето тук някъде ще трябва да го нагласим това с Титана. Ей, знаеш какво забравих там долу? Че това нещо изкарва слак и в един момент ще спре да работи. От друга страна, съвсем забравих, че трябва да прекараме и кокса. Няма да смогнем за Титана днеска, но ще свършим останалата работа. Много важна. Тук трябва да мога да минавам с колата. Много ме е дразнищо така, че не мога. Ето. Имаме супер много слак. Не, така. Свършиха ми ръчичките сините. Оу, шит! Откъде бе? Две не мисля, че са нужни две. Оп, тук има пътека, бе. Такова стълб, бе. Оп, и тук има стълб. И искам един лоудър. И едно съндъче. Така. И после ще решим какво ще ги правим тези неща. Не, тук трябва да не е такова съндъче. Тук ми се иска да е цял склад. Дай сложим стоманено съндъче, добре. Аз също взех някакъв слаг да го изхвърля от себе си. Опа, какво стана? Панчо! Не е сега, Панчо! Ето тези двигатели са добри. Като изкараме Титана, ще имаме още по-мощни двигатели. Нещо въобще не мога разбера. А максимум пауър 1,2 мегаватта. Това на един. А къде са бойлерите? Аз изкарах модерните бойлери, нали? Сигурно съм ги изкарал. Ето ги. О, те искат инвар. Това беше сплав между... Медицинг?
Не мога да се сети в момента. Нека да се занимаем с тази... Какво нямаш? Въглища? Какво нямаш? Затрупало се, защо? Защо това е пълно догоре? Добре, нека да му сложим още няколко резервуара. Защо не ми дава маркер? Това също е пълно догоре. Това е празно. Ето така. Вие нали не се свързвате? Не. Те ще ти сложа отдолу обаче. Ето така. Ето така. Добре. Спада. Ти също почна да спадаш. Трябва да почнем да правим нещо с това. Нафтата тръгна ли? Тръгна нафтата. Добре, всичко тръгна. Имали сме съвсем слаб проблем. Откъде може да миним най-лесно? Така, така, така. Значи, от тук насам. Караме покрай тръбите, прескачаме, прескачаме, прескачаме. Минаваме от тази страна, прескачаме. Тук може да го направим това подземно, за да мине нашата релса и я караме тук. И тая част умира. Добре. Добре, така ще направим. Как се блъснах в тръбата, нали минавам през тях? Така, тук слагаме подземка. Тук също. Тук ще ми трябват тези хубавите. Заобиколи приятелно. Нека сложим от ефтините. Тук ни трябва ни скорост, ни нищо. Как е най-добре тук? От тук така. И от тук така. Да. Добре. Дай от тук да го пусна. От тези хубавите. Ето тук. Добре. Защо толкова държиш тази вода да взема? Аз не искам тази вода. Диамантена брадва. Сполиран диамант. Издръжливост. Майнинг пауър 20. Това как мога да го направя? Нека да видим. Силно ме съмнява да успея да направя диамант скоро, но това на кой му пука. Така, колко се идва насам, съответно цялата тази история не ни трябва. Ето така. Добре. Не ни трябва и това. Не ми трябва това. Вие ще го измучите докато докарам. Туф. Оп, айде още две парчета, вземете три. Сега няма да го вземат с ума си време. Но мисля, че и кокса прекарахме. Имаме полза от него. Огромна полза. Аз съм доволен, не знам за вас. Имаме нафта, съответно имаме пластмаса.
Имаме нафта, съответно имаме пропен. Бавно. Много бавно. Това пластмаса ли се натрупва? Пластмаса се натрупва тука. Виждаме вече и някакви натрупвания. Батерии почти няма. Но такъв е живота. Или, приятели, следващия епизод ще направим титана и разни други неща. Много интересни. Къде? Кой? Не мога да разбера. Тук няма никой. Може би е тук има някой. Хайде между епизодите ще отида да го погледна. Благодаря ви за гледането и до нови срещи.